Нека съм направил някаква програма и това е тук генерираните позиции на горелката. Нека да кажем на ред 230 примерно съм открил някакъв проблем. Да кажем този ред 230 можем да го намерим като вземем от тук координатите и виждаме коя е точката, която отговаря на ред 230. Ние сега искаме да променим този ред както ни е удобно на нас. А на нас да кажем ни е по-удобно да смениме края на долната точка. Защото сега имаме някакъв примерно ъгъл, който тук не ни удовлетворява. И казваме divide примерно 7. Тук не знам дали се виждат, но ще сложа на point става така, че да се виждат. Point става. Окей. Имаме 7. И сега да кажем, извикаме функцията calc for position, задаваме горна точка, задаваме долна точка, примерно втората, и ред, да кажем 230, колкото е ред, и получаваме нов ред, получаваме координата, изписване на нов ред 230, който можем да поставим на мястото на този ред, който е тук 230. 230, сега да ги сравним. Общо взето тук сме променили този, сменяме стария ред с новия. И това е един начин за манипулация.